Бродя в безкрайните хип-хоп пространства от около 7 години. Сменях имена с тях и философии, робейки в каналните ями по мини. Пасивни моменти имал съм, както и много прогресивни. След всяко демо напредвах повече, сказани много неща негативни. За гърба ми от страхливци, а казаните критики градивни ми помогнаха да се развия далеч от копалете ехидни. Как? Как може, брат, да знаеш на къде си тръгнал? Ако назад за миг не си се обърнал, всичко тече в житейските потоци и всяко парче носи своите уроци. В началото знаех само, че на света не съм излишен. Когато всичко започна, бях едва 13 годишен. Различен в килия на съзнанието, затворник, критичен в полет към промяната, бунтовник. Два касетофона, първи рап експерименти, аз, Нино и Сашо, ха, училищни концерти. Първи аплодисменти за смъкнежи рапирали с микрофон още преди блъчетата да са мутирали. Всичко беше друго, когато сме ни кварталното даскало. Да бъда момчето чудо, да гоня бъдеще бляскаво. Друга външност, мечти за рапа задраскало. Но моята същност, вдъхновението и на сън ме е стряскало. Get back to rap, до мене беше само спирит. В кървави реки приятелите не умира. Търсене на стилове и скилове с манагла. Тежки черни тирове дошли за пропаганда. Времето събра планина, албуми домашни. Важни бяха отъпканите, вече пътища прашни. Безсънни нощи, пламъкът пожари превръщат. Гладни за още ли са душите, микрофоните прегръщат. Как може, брат, да знаеш на къде си тръгнал? Ако назад за миг не си се обърнал, всичко тече в житейските потоци и всяко парче носи своите уроци. Как може, брат, да знаеш на къде си тръгнал? Ако назад за миг не си се обърнал, всичко тече в житейските потоци и всяко парче носи своите уроци. По дяволите от спомените остава само праха. Моя гняв се преражда като буддийски монах. Имам куража да кажа, всяка шибана грешка моя, писано словото остава като вековна секвоя. В боя научих за продуценчета и сметки. Нали имаш един лейбъл, извънземни проекти? Аз и моите хора няма да бъдем подметки, нито пък кукли на конци в нечи и други тъмни плетки. 2007, баща ми отиде на небето. Явно точно тогава умря напълно в мен детето. Болници, напрежение, погребение в този спектакъл. Пуснах моите демони на един национален батъл. Пораснали трудно, събрахме пак крито шано. Да ударим както трябва, вече грам не беше рано. От всичко до сега, по-силно десетократно. Бойни единици, брат, хлането е безплатно. Next day, беше време, сприм да творим. В тунели мерим бек, без да никой да простим. От параноя до храна, козунака беше втасал. Свят през тъмни очила, за всеки ум параноясъл. След всичко това, не искам да съм рапер Касов, а пълна свобода да бъда ренегат Тарасов. Пред цяла тълпа, с микрофон убиец Масов. MC-та нокаутирам като удара на Сашо Пацов. Виж в очите ми, копале, знам победа и поражение. Бяха кървави сълзите и не търси одобрение. Но когато говоря, евакуирай хората, защото моите шибанири ми променят земната орбита. Как може, брат, да знаеш на къде си тръгнал? Ако назад за миг не си се обърнал, всичко тече в житейските потоци и всяко парче носи своите уроци. Как може, брат, да знаеш на къде си тръгнал? Ако назад за миг не си се обърнал, всичко тече в житейските потоци и всяко парче носи своите уроци. Атила, Homeboy Rec, Бода Калкама продукция, 2008, от Надежда до Мизия, MC Ревизия. Идва ми рождения ден скоро, затова реших да си направя една малка равносметка. До следващата петилетка. Ха-ха.